Значи ще направя сега един видеоклип, да видиш как са чисти пора отдолу. Ето погледни го. Това е с четката. Това е изчистено грубо. Става идеално според мен, но трябва много и крачка. Не би си ръчни инструменти. Ето погледни го. Ръчни инструменти, примерно тялата и ръкавици. А това са дупките, които ги открих, нали, като махнах отвътре това смолата, екадената. Ето е другата. После ще обърна копията да видиш как е положението. Има и тук те в дясната страна. Изгнило е и ето къде е сега. Гредата. Леко от гредата и това не е болка за умерен, той се слага на ламарина, тя е тънка ламарина и ще се закърпи. Сега ще прекъсна малко и ще обърна копето по това да видиш вътре как е изчистено.